Ко става, хора? Днес ще бъдем за 2 часа затворени в стаята. Прето Хриса на Стековчо. И да започваме. И разбира се, ще разберете до края на видеото, нали ще излеем от стаята. Трябва да намерим една ръчка, която да излеем. Която ви знаете за врати. Така че да започвам. Какво да правим с стаята? Ще подсъкаме малко игри после. Какво правилно име до фанито? Това тук бях точно. Втора стъпка е избиране на правилното име за канала. Първото, че голямо решение здраве отново вече си избра своята ниша и си готов да се потопиш в света на YouTube, преди обаче да направиш първото си видео и да покориш света или поне YouTube. Трябва да решиш нещо супер важно, как ще се казва каналът ти. Хора, май книгата знае, че сме заключени. Така че трябва да търсим ключа, не ключа, ръчката и трябва да излем. Така че трябва да търсим и улики, за да излем от стаята за... Ние после ще търсим накрая ключа, така че малко да подсъкаме на PlayStation 4. Тук ми се след телефона, хора. Така. Всичко е добре. Аз сега не мога да увелича. Ами хора, така ще цъкаме на PlayStation 4. И разбира се, хора, другата седмица очаквайте съм много гейминг видео за тази година. Така. Така че просто очаквайте за седмица много гейминг видео. Извиних за преди малко, така че ще подсъкаме сега, хора, PlayStation. Ето ми го джойстик. PlayStation 4 ще цъкаме. Не. Да, звъня някой. Таче звъниш. Да. Сега ще цъкаме Mortal Kombat. Това е най-готината игра, където може да играете хора 2 души. После ще търсим уликите за ключа. Сега колко е часа? 14, 12. Някъде към 4 ще свърши ето, като намерим 4 часа. Ще намерим към 3:30 вече ключ ще намираме. Когато стане 3:30, ще почваме, хора, да търсим ключа. Ние ръчката, ще търсим улики. Така че ще е много готино.
Така, хора, ще играем локал. Хора, много е добър този. Хора, ще играем. Е, това много яко. Айде нещо римско. Хора, видеото ще стане доста дълго за 2 часа. А видео ще го кача утре. Сега ще стане доста интересно Mortal Kombat. Мали ще ма троши. Мали хора, той ме убива. Направо. Сега ще му ударим. Не хора, извините. Хора, сега ще победиме. Сега ще го победиме. Хора, и аз се обърках съвсем вече. С глупостите. Ще извините. Така сега трябва да го победиме. Мале, доста е силен хора, който избрах. Е много силен. Сега трябва да го победиме. О, не хора! Сега трябва да го победиме. Бързо! Успяхме! Извините. Пак. Рунд номер 2 ще играем са. Хора, малко се дръпнах да виждате. Хора с L2 и R2 може да правите не атаки, може да правите готини, да. Айде ще кажем атаки, хора. Може да правите готини атаки с R2 и L2 и R2. Мали, убима хора. Сега финален рунд. Майко, хора! Сега трябва да го победиме. Сега ще го победиме, хора. Така че, хора, пишете долу в коментарите, имате ли Mortal Kombat. О, не, хора. Убима има замрази. Реванш, хора, ще правим. Само намира дистанционното. Ето. Малко ще усиля. Да се чуе яко звука. Хора, виждате ли, че това е римско? Избрах римско. Мали, се трябва внимаваме от него. Аз, хора, мислех, че само се играе от друг човек. Аз игра. Сега го разбрах, хора.
Сега хора, втория рунд ще успеем. Хора, добри атаки имаме. Хора, сега ще го победиме. Хора, вижте какви атаки правим ние. Много готини атаки. Хора, победихме го за втория рунд. Право на нас. Сега за финален рунд ще успеем. Пак да го победим. Хора, той има замрази. Мали, хора, какви атаки има. Да. Ние ги видяхме по-рано. Да. Хора, той е по-силен от мене. Хора, аз защото го избрах. Убима. Сега ще взема другия. Така че хора, Mortal Kombat е много яка игра. Аз ще избера хора този. И ще изберем хора, този е доста добър. Така че го избираме. Хора, сега ще пробваме тези карти. Сега ще пробваме тази карта. Само хора да видя колко е часа. 14:22. О, хора, много е добър. Хора, избавили сме доста добър. Хора, ще го победиме. Майко! Майко! Хора, сега ще го победим за рунд втори. Хора, той се използва силите. Хора, сега се сетих, това са магийки.
които правите с R2 и с L2 и R2. Хора, победихме го. Хора, няма... Хора, за вас ще победиме. Нали, хора... Хора, ужас. Ох, не, хора, победина. Хора, и този е добър. Аз ще сбеем изни. Той стреляш с пушки. С пушките. Айде този и сега ще играем на другата карта. Айде хора, ами... И аз се обърках, хора, с решенията за карта. Така че айде тези ще играем. Хора, магийките правим. Майко, майко!
Айде! Хора, победихме. Сега финален рунд. Много е готина хора играта. Не. Ох, не. Хора, смачкани. Хора, ужас. Така че хора, ще ходим на другата игра. Ами хората тази... Искам да изненада за другата седмица. Не изненадам, а вие вече я видяхте. Sonic Fighter ще играем другата седмица. Така че... мисля да спирам с игрите малко. Вече ще спирам с игрите. Колко е часа? 16:30. Аз ще гледаме нещо в YouTube. Само къде остава джойстика. Е там. Така хора, сега ще покажа. Хора, разбира се, се абонирайте за канала Стилков Шо. Натиснете subscribe, лайк. И гледайте Бай Ван 2. Нещо го нямам. И също и тази година очаквайте и нова песен ще има. Още няма да ви кажа, това е изненада за вас. Ще гледаме нещо смешно. Аз търся ванката. Светът на ванката.
Имаш сироп? Да, за суха кашлица, за влажна кашлица. Добър ден! Продавам парфюми. Да не се помислите, че е такова метето. Не е метето. Това 100% оригинал. Хора, ще гледаме дубайски шоколад. Тормоза с нищо, обещавам. Ех, че хубаво! Знаеш ли колко много обичам Коледа, Иване? Знаеш ли? Да, Спаски. Понякога ми се иска да си като дядо Коледа. Как така, дядо Коледа? Да не съществуваш. Да, ама съществувам. Както аз, така и дядо Коледа. Престани да ми разваляш коледната магия. Се надявам някой да си направи магия. Как може да си такъв номеров, бе? Честно да ти кажа, ще ми са един път през живота си и ти да го усечеш цялото това нещо. Кое нещо? Коледният дух. Усещам аз един дух, ама един друг. Какъв? Полтергайст, Спасо. Който има остана намира. Добре, Айде хора, ми един час ще бъде, защото Почиваме и се забавляваме. Мандаринка? сега се сетих, че не мога хора да снимам повече минути видеото. Обещавам. Аз мога към един час и Обаче не гарантирам. Нали ти казах, че 29 минути. Как така майка ще идва? Защо не си ме питал? Защо не си питал дали майка ти може да идва тук? И как? За какво да те питам? И 30 минути. Ама тя може да си идва, когато си поиска. Спасо, лично и ти ли трябва от магазина? Не, всичко си имам. Вай. Какво са? Обещах на мама да изема дубайски шоколад, искала да пробва и забравих. Айде учиш да вземеш. И без той на майка ти дебилия гъс, само той не е пробвал. Преди малко ме пита дали иска нещо от магазина, бе. И да, аз питах, ако можеш ти да отидеш да заключа вратата след тебе. Иване! Остана тук. Стига си госка. Господи, ти ли си? Знаеш към Господ ще стане. Тук горе побив. Виж, че магазинът е затворен. Че аз откъде мога да разбера, че е затворен магазина? По цял ден ми си летим на тия компютъри и ми блеете там в интернета. Ние с после сме ви виновни. Една бележка да бяхте сложили. Сложил съм. И какво сега не е отворено, да ли? Боже ми, тук вече една камера и вече технологии. Има и други магазини. Колко е часа? 14:37. Хора, извините, че легна, защото гърба ми се сваща. Не може да държи повече. Теб кошим. Ами ще искам един на жената. Виж, че има клиент при теб. Клиент? Къде го видя този клиент? Тук долу, бе, нартак. Какво тук къде са пръкна? Избрали ли си? Имате ли още от коледния лава бер? Сега ще видя отзад дали има останал. Айде, почна с хладен младо и Коледата тук ще изкараме. Ей. И малки изкара късмет обаче. Намерих последния лава бер. Къде ти малки? Сигурно ме свършва между часовете бързо. Ти кой ще искаш? Имаш ли дубайски шоколад? Дай го пред теб. О, 10 лева. Ти луд да си 10 лева за един шоколад. Това с доставката от Дубай ли? То
толкова са. Много са модерни в момента. Някакви имитации не продаваш ли на по-добра цена? В България всички са имитации. А случайно да питаме. Къде ти са фастъците? В смисъл? Фастъци продаваш? Финично не ги виждам къде са. Абе, е там отзад. Остай, че аз се сетих. Забравих, че имам алергия към фастъците. Такова, да те питам, имаш ли някой хубав голям салам? Ще ми салама нещо ето. Какво имаш предвид? Луканков салам, бе. Слушай, дядо, Хора, ще спра видеото за втора част.